Здравейте! Сега пак ще ви покажа сървъра. Името вече е сменено на Dangerous Genetic Experiment. Вече името е сменено на сървъра. Ето го и него. Ще ви покажа и един лар. Ето той. Ето го. Това е, който иска да събира XP. Ето тук да дойде. Ето тук се спаунват разни чудовища. Ще ви покажа и Warp. Ето го. Warp Enchant. Това е за 30 левел, това е за 8 левел, това е за 22 левел. И чакайте малко. Добре. Друго какво да ви покажа. Warp Food ще ви покажа. Ето го и Warp Food. Влизайте в сървъра, IP-то ще е в описанието. Всеки почти ме пита как да излезна. Ето този портал е за оцеляване. Ето, от тук. Излизате, след това ето, дори там има. Това е Гастрон Крафтеро. Той е хостера. Ето, написах му да кажа за дъра. Ето тук оцелявате. Но не го знам дали ще напише. Няма май какво друго да ви покажа. Ето го скайпа на хостера. Ето има място за модератор. И какво друго да ви покажа. Това беше от мен. Бай-бай!